Здравейте! Вече сме в Киндал, Олимпийското село. Сега ще ви покажа на това малко видео нашата стая. Сега започваме. Това е едно малко коридорче, където си оставяме саковете и всички има закачалки за дрехи и така нататък. Малко продукти за възстановяване и така. Сега продължаваме нататък. Насам. Вдясно е байната. Супер лукс, плъзгаща се врата. Так, душ кабиня, ваня, туалетна и умивальник. Много е разхвърляно, ще ме извините. Така, продължаваме по-нататъка. Това е стаята. Две огромни легла. Супер дизайн. Плосък телевизор на стената. Въобще лукса е страхотен. И едно бюро. И това е гледката към Олимпийската марина. Сега, в далечината виждате две бели палатки. По-голямата е там, където обмерваме материалната част. По-малката, в ляво, е там, където държиме сърфовете. Накрая се вижда един фар, покрай който минаваме, и в ляво са дистанциите А и Б, където ще започнем състезанието на 11. Това е. Вдясно е града Киндал, виждат се небостъргачите и всичките яхти на Кея. Лъвчето, и той е тук, почива си на стола. Здравей, Лъвче, кажи здравей на всички. Това е. Чао, всичко хубаво!